До финалите на Комите за младежи достигна само един български представител, но той донесе и първият златен медал в историята на родното карате. Димитър Тодоранов в категория до 75 кг направи една от най-зрелищните срещи на първенството срещу руснака Ойнаев. В тежки квалификации българинът отстрани безапелационно представителите на Испания, Германия и Англия, за да стигне до тук. Тодоранов, който е трикратен носител на титлата супер шампион, е един от най-опитните ни състезатели. Добрата психологическа нагласа и усета за мига на атака му помогнаха срещу нестандартната игра на Ойнаев. Инфарктната среща завърши с резултат 6-5 за България. Студентът по информатика Димитър Тодоранов е новият европейски шампион за младежи в категория до 75 кг. Това е един наистина огромен успех за българското карате, защото само допреди 2 години не можехме и да мечтаем за медал на първенство от такъв ранг.